As I think of you now and then, the memories never end when gravity pulls you in. As I think of you now and then, the memories never end when gravity pulls you in. Да има вакуум, най-важното вакуум. Сгъсен въздух се казва. И да фърля Боба. Скоро и на Саусра, мамка му. Има гадни жени. Яли 2-3 дни Боб идва при тебе да я чукаш, че как няма да има вакуум. Хубаво е да пръдни, ама чак да усе.